Здравейте, приятел! Отдавна не съм така такова. Знам, съжалявам. Това за което. Вие как сте? Това съм перфектно. Днес ще хода на пътя на моята приятелка най-добра с преспиване. И така, това ще ме най-дългото клипче в канала ми. И моля ви, приятели, следвайте ме. Моля ви, много ви моля, пишете коментари, моля ви, моля. Да, много се моля, защото и също ще направя фен среща. Да, първата среща. Да, които гледат моята фен среща, ще бъде в Сливен, където аз живея. Няма да е други градове. Да. И да. Ще направя фен среща в Сливен на парк Орешака. Където е парк Орешака? Там до горе кръста се вижда. Просто питайте ме родителите си и дам. И да, фен срещата ще бъде на... Кога да бъде това фен среща? Искате ли да бъде днес? Защото аз днес ще хода на парк. И вечер като се прибера, съм на гости на бъфъфата ми. Да. Чук. И дам, приятели. Фен срещата ще бъде днес на парка. Всички елате, ще раздам автографи, които искат, които мислят изобщо, че съм известна. И да, защото аз по принцип на камерата изглеждам така, че не съм известна. Да. И да, ще покажа къде живея. Ама не идвай, няма да покам на кой етаж. Знаете. То хубаво не се вижда сега. Тук е някакво военно място. Няма там. Шишето ми падна. И да. Ох, майко. Прибих се. И да. Така, фен срещата ще бъде днес от 7 часа. Да. Фен срещата ще е от 7. И да. Ако искате ме носете подаръчета, работи. И да. И който дойде на фен срещата ми, ще съм много доволна. Да. Много ще съм доволна. Мисля, че никой няма да дойде, защото вие нито коментари пишете, нито нищо. И аз виждам, че много хора гледат, ама айде да покажете, че сте моя родина, нещо. Да. Така. И чакайте. Моля ви, пишете в коментари. Чик. О, боже! Чакайте! Къде ме е телефона? Стойте тук. Чакайте да се взема телефона и идвам. Ето ме. С телефон. Да. Чакайте, че снимам в Snapchat. Ако иска, гледате ми видеята там. Точка, как се казва. Вижте, за сега какво съм направила. Като хода при моята приятелка. Таката петна разсалки. Да. Моята приятелка какво ми пратила? По принцип е различно. Ако е към 2 седмици, получаваш 10 лева заради закъснението, но аз в принцип не ги броя колко са, не съм ги брояла никога.
Още с карта. Добре. Добре, разбира. Така. И ви тук. Информация за настройки. Тъй. Това. Вижте каква група за русалки аз направих. И вижте профилната. И. Така. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2, 3 that my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2, 3. Идам, приятели, чакам ви на фесрещата и ако не дойде никой, изтривам канала. Сори, изтривам канала и да... Аз тук толкова се мъча да качвам видеа, работи и съобразявам се, ама... Да бъде дали се съобразявате. Чао, приятели, обичкам ви и аре! Хай, чао. Или не знам дали казвам чао. Ще взема сега таблета, защото ви казах, че съм на таблет отдавна. Ох, лицето ми тук. Приятели, знаете ли какво? Ще загаса и ще направя втора част. Моля ви, елате на фен срещата. Моля ви. Моля ви. Моля ви. Моля ви. Моля ви. Моля. Моля. И така, на който дойде ще дам подарък. Дам. И дам. Чао, приятели, и се надявам да дойдете. Още се показвам. Моля ви, елате. Защото искам да един човек, който да има там. И чао. И ще ви разпитвам всички. Вие от фен срещата ли сте? Чао!